Какво става, хора? Аз съм The Gamer и това е втори епизод от поредицата на играта Subway Surfers. И нека започваме. Тъмън качих епизод 1, мали. Днес за пръв път играя. Напред за днеска. Малко ми е сложно. Yes, jetpack. И така, извинете, че не говоря. Оп. Шит. Нещо. Скачам на... Да вземем такова, че... Поне да не умрем. Шит. Така е доста гадно. Така. Няма да мога. Ще умра. Yes, буквичка. Snake, това е нова дума. Не скочих, извинявам се. 10 000 точки, добре. Пак, това ми е рекорда. Така. Знам, вие сега вие ще напишете по-добре не играй на тази игра, страшно се слаб, некотия, но на това не е пука, се правя за забавление. И видях, че и други техни имат като StylePlay и един друг, не помня никнейма. И го беха му написали, добре играеш, но аз правя по 1 милион точки. Еми, правете си милиона, ама къде е доказателството? Аз се снимам, че правя толкова малко точки. Сега... така много... Сега е гадно. Те са много добри, ама... Тук сега за магнит. Мале. Магнитче, yes. Мамка, новият ми рекорд. 13 000. И хора, това ми се даде за този епизод. Дано да ви хареса. Коментирайте, оценяйте и по-добре напишете хейтърски коментари. От рода много слаб, аз ви казах. И довиждане.